Здравейте хора, аз съм Пламен и както виждате, тук днеска ще сме с братовчет ми на Стандов. И сега веднага започваме да играем. Чакай бе! Що не чакаш си като Ама започвам арабикят. арабикер? Втората. Абе, човек, ти кое чипна? Второто, да. Миш? Миш, брат. Не. Човек, Не, гледай. начало. Не, аз искам да си игра ти. Игра, аз ще имам при Меси, брат. Човек, аз стих при Меси. Аз стих при Меси. В кои да вляза? Човек, тя ниво 4 на 0, брат. Трябва да се влиза не от Меси отбор. Но се е тая. Ще греша. Помня, знаеш какво на една реклама? Когато печелиш си заедно, когато губиш също си знае. Нали поен? Да. В тази игра няма да играш, тук направо не разбиха човек. Чакай ме двамата да почнем. Не. Аре бе! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Италия? Не искам да знам. Арена, брат. Не. Няма да игра с тебе, човек. О, при мен няма никой, така че няма смисъл да игра. 1, 2, 3. Арена. Арена. Италия, брат, няма да игра. Ами игра с 100, аз ще играя с един пич. Аз ще играя снайпер това. Да, снайпер да е много топ човек. Той площад се пава арена. Човек еди се следи сме, ако знаеш. Да, бе. Вече дойдоха и други. Но иначе бяхме един с друг преди да дойдат тия. О, милитар, супер. Милитари сме това. Не е вярно. По едно и също време си взехме знамената, брат. По едно и също време си взехме знамената. Човек ляв неща по Фейсбука си имам, брат. Аз съм Фейсбук маня. Те вече имате една точка ли бе, партони? Да, брат, так му се качвам на камъка да килвам един и мач ендец. Ама аз да за това май трябва да игра снайпер. Снайперист, брат. Снайперист ще си играе. Си игра снайперист. Моля, куби. Моля, куби, що идея. Аз да губя. Не, чам камера. Аз ще следвам. Кое да избера? Арабик Ярд, персона арена, Арабик Дус 2. Арабик да две новия карта, не помня. Да. О, дръпнаха ни знамето. Къде се тук на знамето? Ще изберат персона арената. Персона не, но Арабик да е още по-яко. Да. Малко е такова на греб. Помощ! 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 Защо съм? Човек, аз не съм. Само, моля, само не ми говорите за оръжие. Какво направя? Да снайпи на ли това или да чукат? Мисло. Ама тия топнаха знамето, така че върстам горе аз. Ти ме убият. Искам да ми се пали милитар, човек. Аз просто да ми се пали милитар. Не, ми се беше паднал милитари. Снайпер дуел. Аз не искам да играя снайпер дуел. Искам да играя с бъжете такова. Милитари, господи, моля те. Арбекяр, добре, яко. О, прокейс. Чу това подаръци, бе. Не бе, не отварям подаръци. Гледам клипчета. Къде ми дай някакво клипче? Защото нали като почвам да играем за клипче. Само грешно, да. Не искам да играя снайпер дуел. Не снайпер дуел. Не искам да играя в мота снайпер дуел. Аз никога не искам да играя в снайпер дуел. Присъе! Снайпер. О, ние си дадохме 5. Ти вреди и аз. Бам! Снайпер. Пака! Поставих горе. Поне поставих знамето горе, човек. Коя е добрата карта, когато играеш второто за снайпери? Коя? Кажи. Ти ми кажи. Аз не знам. Просто я познаеш. Защо да се пробвам да познай, като аз не знам? Пробвай се. Що? Пробвай Ти, се. за... Ти кажи като много знаеш. Просто. Нали я знаеш? Кажи. Пробвай се. Просто аз не знам много да се пробвай.
познай. Коя? Коя? Пробвай се. Аз те си като. Пробвай се. Ма ако не искам да се пробвам. Ако познай, те си пробвай. Аз ти я казах днес. Какво? Аз ти я казах днес. За кое? Коя е най-добрата в второто? Коя е най-добрата карта за това? За снайперите? Милитари. Абе, да, брат. На милитари. Ох, имате една точка. Да, трябва да игра. Аз ще отварям кейшове, брат. Нищо не, Пламен, нищо не натиска, а смотаното ми оръжие стреля се. What? Има такива бъгове, нали Пламен? Да. И може да е автоматично, не се знае. Нали Пламен? Как? Убима през стълбите. През стълбите може да се убие. През кои стълби? Ама не, той не беше така. И оръжието му беше мушнато вътре в стълбата. В стълбите и дум. Да, това е лак и така може да убиш човек. Това е лагнато. Ама аз съм мърдах. Да, понякога може да се учи човек, когато съм мърда. Аз съм учил някой, който съм мърда си. Абе, нямаш право да ни атакувате нас. Да в нашото поле. Да бе, те са ни завладяли полето. Те са в нашото поле. Да бе, да. Те са в нашото поле. Да, защото не играеш. Ако беше играл второто, щеш наистина влязат. Ако беше играл второто, това вече е позволено. Аз отварям кейс. То тук не е, че не е позволено, ама хакерско е. Изглежда ли може да има някаква стена? Ако направя някаква стена, където не мога да влезат вече, така обичам човека ти. Аз много ще обичам да направя. Човек, аз всичко, което ми се пани от кейс, просто взимам човек, аз не го продавам. Просто ми е важно, нали, просто искам просто да имам нещо, което да е як скин, човек. Има някакъв як скин. Това оръжие, например, искам да има. Как? Какво се видя? Оцели стената и ме уби. То се видя. Оцели стената. Ако трябва да е бил с последния снайпер, тогава може да стане. Ако е бил с последния. Не, беше с първия. Първо изгледа на последния, ако знаеш. Чули по-е? Така че може да е... Десетия може да е последния, така че не е хакер. Май. Или може да е хакер. Може и да е хакер, може и да не е Този хакер. е десетото. Защото, например, ти влизаш с някой, но не може да го снайпнеш, то се мърда и просто трябва стената и го уча с някой. Нали по-е? О, да, брат. Къртъки, брат. Човек, ти как се качи тук? Къде? Искате горе, как се качваш? Къде, бе? Някак си... Просто има се едно нещо, което се... Къде да се качвам, бе? Ето те, нали се качваш горе? Къде да се качвам? Абе, на това къде? Абе, да ти видя смотана. Не се качвам, стоя до него. Човек, виж какво имам в ръката си. Аз имам много карти. Вече имам много карти в дека си, брат. О, да, милитари, брат. Снайпер, брат. Снайпер добива ли си? Не. Ох, тук за хакери, брат, имаш някакъв дето... Като картешница. Ала ще игра Capture the Flag. Тренинг аутсайд. Ама аз играя с второто оръжие. Виж, аз на кое се паднах? На тренинг аутсайд, където няма никой. Човек, ние имаме една точка, пък никой няма знамето, брат. Нямаме го знамето. И тяхното няма. А по-що ти като беше влязъл в снайпер дуела и имаш такова знаме? Да, това е пак въгледната игра. Нали, милитари има с такова знаме, брат. Нали, план. Снайпер дуел бях, нали? SMG. Убити ма, бе.
снайпера, човек. Защото снайпера на милитария е много як. Да бе, човек! Виж го, той е зад мене! Там, как Едва и съвсем спокойно си има килва нашия. Ти на кое играеш, бе? На второто, на кое? О, на тази арена, знаеш кое е най-добро? Третото, първото е най-доброто оръжие там, ако знаеш. Как третото? Когато мреш, искаш да избереш на третото, онова първото. На третото, това първото, ма аз не мога да го взема. Когато умреш. Даде точно когато мра. Това е, човек, това си е изпуснал знаме, това пък е бил жив, защото съм му е бъгнал знаме. Ох, че има път с тия карта, брат. Аз съм да играя на твоята арена, но ако свърши мача, мога да избера, така че... Човек, само да ти пират, че са отгоре на той. Те са мъртви просто. Ако отида, човек, знаеш какво стана един път? Един чака с снайпер и ме убита, когато ставах последното низ. Когато ставах, знаме това ки победим. Ма уби, преди да става, ма уби с снайпер, човек. Е, това е много... Да, бе, човек, кажи ми какви са тия, как ме убиват? С какво? Как то? С пистолетчето, брат, ама като картечните стрелят. Ако имат втория пистолет някак си. Ако имат втория пистолет. Да, бе, това е като моето оръжие. Я виж как стреля моето. Е, така стреля пистолетче. Използвай второто, третото, ти казах, трето е много силно. Абе, не става, виж! Третото, второто не става, нямам го. Не на това, а на второто всъщност третото. Ето, това. Кажи ми на второто, третото, си ми казваш на третото, второто. Ти пък няма да се вали, човек, аз пък имам, брат. На второто, третото, така ли? Да, много е силно, аз съм използвам него, имам и скин за него, брат. Айде, ти... Да, бе, какъв е той? Човек, те просто стоят и гледат знамето. Просто стояха и гледаха знамето, вместо да го вземат моите, брат. Това да, бе, с автомат Калашников. С един хит ме уби. До главата ли беше? Не. Ох, човек, няма да играта! Трябва да издържа да играта. Това ми тайно, човек. Айде, вземете ми 1000 на една игра. Те понякога бъгвали са, нали такова? Има човека, пък всъщност той вече е умрял. При теб бъгали са така, при мен един път са бъгнал. Човек, той ако не е хакер, мана. Аз човек, на коя арена играеш? На Италия. Някакъв ти саката иска да уби му, аз съм зад гърба му и просто му разчепва главата. Храна бута ли горе ми е? Човек, той не може да ме учи, аз бях пред лицето му и не може да ме учи, брат. Е, това е да е про кейс, нали? В трябва да издържат и време, защото много искам да играя на човек с твоите. Стига, бе, те са големи хакери, няма да играя. Играй на друга, просто играй такова друга. Ти в коя арена си? Милитари, брат. Сега чам да свързвам, мога да взема кюбет. Ако вляза при тебе... Милитари! Има един пламен на кюра. Колко сте? Не. Има ли обича на пламен? Не. Аз просто чакам пред стълбите, някой да дойде да ми вземе знамето и просто да го разстрелвам, но аз просто когато говорих не можах, че. Как е той, бе? Какво? Се баси оръжието. Кое, бе? Оръжие, бе? Човек, що не ме пита да си избирам оръжие? Питата, когато мреш. Не ме беше питало. Трябва да ти покажа едно такова оръжие, човек. Има едно така и някак с червено. О май гад! Ето виж. Не ме е питал. Ето, Ето само. когато свърши оръжие... Второто, третото, те ли? Второто, трето, да. Много бързо е. Е, това ли? МП7. Да, много силно. Аз имам ски за не. Как се взимат скинове? Когато свърши ти му става по-як скина, брат. На мен ми е някакъв... Стига, бе, тук човек има много хакери. Ще игра на снайпер,
И сега гледай на снайпер дуел всички хакакето. И играеш на трето всички са хакери. Играеш Сега бе, падна ми се Италия на снайпер дуела. отгоре може да ги снайпваш, това е добре. Не. Човек ти ми разчепка тия, човек, аз ще ти мога да направя. Просто ми разчепка тия. Араби карат. Човек, те ни разчепиха просто от всякъде, влязоха ни от 5 места. Значи, влязоха ни с снайпери, влязоха ни с второ, трето, влязоха ни Лад човек с в снайпер дуела. За бога. Има знамена. Да. Човек, и ти пред тебе ли са пък да? Да. Арам кят! Пък на тебе, брат. Ето го виж. Виж бързо. Къде го знае, бе? Не го ли видя? Не съм. Майко, аз като че казвам бързо да видиш ти. Дай ми бързо да видя. Ето. Къде има знаме? Ето го. А да, не знаме! Сега пък играеш знамето, брат. Играеш си, брат. Да го взема ли? Ако искаш. Да го занеса в тяхната територия. Ти не можеш. Трябва да вземеш тяхното. Ти може да вземеш своето. Знам. Само гледаш, те имат. И те да имат. И те ли имат? Имат ли, брат? Ми брат, ако питаш ме, те са съвсем малко хакери. Но иначе, имат ли те знаме? Да. Но не може да смееш сурата и играеш само с снайпер. Да? Това е бати бъгнат човек. Аз затова не исках да играеш, защото много бъгнат. Ще играеш Сега защо пак ми западна същото? на коя карта? На Араби карта. Пак. Човек ти ни разчепка от всякъде, ние не може да знаем къде ние знаме. Аз знам дали аз имам това, което имам скин за него. То. Имам много як скин за него. Милитари. Yes. На снайпер дуела. На камъка. Майко. И сега гледай, всички са заели камъка и просто изтаква. Това ще бъде много долу. Да. На мен се играе снайпер дуел, но... Аз играя срещу някакъв. И сега гледай, той да пък са 1000 срещу тебе. Аз играя снайпер дуел. Охо, някой влезе от мен. Искам много да играя на Арабик да с снайпер дуел. О, знаеш колко е яко на Арабик да се снайпер дуел. Просто ти, когато печелиш тази игра, гласувай за тълна, нали? За... Да, ако има Арабик да се гласувам задължително за него. То трябва да има, ако не играш на нея. Играш на нея? Не. Как се движи той не можа обратно? Какво? Защото се чуете навън като. И ще дойдат полицаи. След малко Пламен чува и се ляга. Мам, не, аз знам не дали знам, утре що сте на тренировка или не сте. Човек май сме. О, да. Ние сме на тренировки. Да, ма утре ще звъня на треньора да го питам, защото Човек. е много мокро. Ако отидем, ние сме се прота. И ще кажем, лакните ни клипа, брат, защото правим клипа, брат, нали? Майко. Просто ще ядете с това. Араб Кяр пръща на арена. Араб Кяр би се гласува. Милитари спечели. Опс. Човек, последната секунда се смени единия и отиде на пръща на арената, а не на милитари. И сте написали на арената или? Да. И тък му се смени. Остана една секунда и се смени баланс. Майко. Това е много ган човек, защото искал да играем на милитари. Ами ще играеш на написана арена. Абе, човек, защо някой като види камъка и той веднага идва? Защо сте? О, това е парички, брат. Аз тая вода. Човек, тук де пак има знаме. Ето го. Синьо знаме. Аз отивам да го взема. Не мога да го взема. Защото е бъгнато. Не знам. И те не можеш да го върнат. Да ви вземат точка, брат. Нали?
Тук няма никой, така че влизам в втора. Тук те има някакви черти. Какви черти, бе? Има някакви черти. Докато се движиш го килна. Не съм кювал ти. Ама аз трябва да ги убивам човек. И при нас има знамена, брат. Виж къде е знамето, брат. Я? Виж къде е знамето, ето там горе, виж. Тая игра много са бъгаде. Виж ли къде е знамето? За Бога ние нямаме, но те имат човек. Виж ли видиш? Пламен, виж ли видиш? Виж ли виж къде е знамето? Виж. Чай, ще съм... Бързо виж преди Ще ми се ама. насочва един подмерника. Виж къде е знамето, брат. Я? Къде е? Просто е кюл на знамето й. Как? И при вас ли има знамена? Не, при мен има един хакер. Има ли знамена? Да. Ам човек, аз нами един кил не съм направил тази игра. Аз съм направил, ще си кажа колко кила. Бас един. 5. Ти че той ли си или баба си? Майче ще дойдеш. Човек не гледай само един, защото могат да убият шули. Гледай и други. О, марафака! Първият ми кил беше глава. Аз предпознавам да не зля толкова бързо. На милитар ли играеш? Не, съм на А, добре. Ей, как се мърда това? Как се мърдаш и той, брат? Как се мърдаш то, както беше кликнал? Да се качвам нагоре, да изколпам или още на камъка. Да кучкаш, брат, какво ще справи? Кажи кое е по-добър. Кое е по-добър избор? Кой ще ти? О, втори кил, глава, брат. Рекс наистина е добър, ще ти каза. Добре, не. Разбрах, 1000 пъти ми го каза. При нас няма знаме, но при тях има точно знаме. А да, той при нас няма знаме, но при тях има. Нещо много. Фак. Или е за красота, или просто е смешно, нали? Да, просто. О, втория снайпер, май. Или третия, не знам. Я ми кажи това втория или третия. Кой? А. Втори. Аз съм почти до втория. Аз съм на втория. Е, то се усети. Ох, човек, аз съм почти втория. Е, как сме скопни тоя? Е, не може скопна. Е, как ме килна в главата тоя? О, килнах го в главата. Как ме килна пък? На крака. Милитар. Ако беше на това, ти можеш да ме килнеш, защото аз казвах някой ме уби в главата, ти казва, че го уби в главата. Да, убих главата си. Ох, Ох, човек. ти идваш тук близо, а? Човек, аз съм почти на втория, ти. Ти е близо, а? Аз съм на втория. При мен има още много време, така че не е смисъл. Майко, човек как? Аз го убих и той някакси ме уби. Това може да стане, ако той изстреля патрони. Ако двамата изстрелям, те един и същи патрон. Ама той не е изстрелял патрон. Може да е изстрелял, не се знае. Може и да не се чуи, трябва да е изстрелял патрон, ако той е убил. Или някой той е убил гръб, или е пуснал някакви бомби, или хакер. Или той е джинкрат. И само е това са обясненията, не поем. Какъв е? Джинкрат, нали, от това, не знаеш ли? Това. От това. О, килнах го, той има килна, пак същия. Не си играеш снайпер че на милитари. О, имам 10 кила. Аз имам 8. 12 Браво. Няма ще ме изкажа. Там поне имам много. Но поне нямам. Сериозно? Да, защо започнах друга игра? Добре, така става. От тяхната страна има и един от нас и просто ги снайфваме къде си ни падне. Килнат. Учих един без оптика, а пък той се движиш. Аз съм про на iPhone. Ох, човек има 8 кила, брат. Никакви кила няма. Това третия снайпер ли? Трети. Другия четвърти. Четвърти, знаеш какво умение има? Какво? Да изстреля два патрона и единия
ако се удари, ако се удари с другия, другия трябва да се разделят. Не на едно място трябва да отидат двата, а пък трябва да се отидат на различни места. Да оцелят някой. Да, трябва да... Един отида надясно, ако стреляш с патрона, един отида в средата, другия наляво, другия надясно. Това са 3 патрона, не 2. Тъй че... Не забравяй, човек. Човек, как убих го? И той, докато беше на земята, стрелна. Как на змията? Трябва да е стрелна по-рано, само това е обяснение. Не. По-рано трябва да е стрелна, друго няма. Или е хакер или това. Хак. Ама щом ги убивам? Човек, ти как се казваш? Кюър. При мен пък има един се казва Хубавен Пламенов. Как? Хубавен Пламен. Да, бе. Да. Но съм махнал от игра. Този пък откъде дойде? Те казвам само на едно място на милион. Човек, този как дойде при мен? Аз имам 14 кила. Човек, аз пък нямам и един, защото това писма Вау. ядоса. Убих един път, човек. Аз съм пробвал. Убих един човек. Човек, аз тук те ги късвам. Аз им керя играта. И сега гледай, всъщност са ти махнали 14 кил, защото са объркали, а други са ти килвали. Да, бе, това ще бъде много гадно. Човек, ние ги размазахме, имам един кил, иначе ги размазахме. Някой от нас е с петия снайпер. От нас е ти. Браво, аз съм почти за четвъртия. Ама аз стоя просто чакам да снайпвам друго. Човек, тък му дигнах четвъртия и он ме уби. Но пак си с четвъртия. Не съм. Тък му го дигах. Но когато направиш кил, пак ще го вземеш. Чух ли? Чу ли? Как като на... Например, правиш килове и си до половината и правиш килове една, ако вземаш просто. То се запазва, а не започваш отново. Защо е така? Защото е много по-яко, отколкото направиш просто така кила без да умреш. Повече опи. И по-добре. По-лесно. Още Точно. втори кил, брат. Още един кил. И съм на третия. На четвъртия. Ам човек, някой гледа дясно, аз те Ти гледам. стигал ли с четвъртия? Няма как да стига 8. Стигал съм последния ден. Една игра просто изкерих, брат. Бях с втория, просто изкерих. Просто изкерих играта и отих на последния снайпер. Изкерих цялата игра моя. Само аз имах кила. Ама Тосо там много ме дразни. Знаеш колко кила трябва да има? И те имат знаме. Още едно. Искам да кажа. Ето. Не можа да го видиш. Искам да кажа нещо. Знаеш колко кила трябва да има за да имаш последния снайпер? Колко? Трябва да имаш 105. Милитари искам аз, бе. Не арабики аз, бе. Араби дъжд 2 искам аз. Араби дъжд 2, брат. Няма да гласа за араби дъжд. Араби дъжд 2. Корпорал 3 дигнах. Супер. Араби дъжд 2. От човек още един кил съм на четвъртия снайпер. Гледате ви, лично. Да бе, още един кил. Още два са май. Един е. Я виж. Не, защо? И четвъртия, знаеш какво умение? Мисля, че е това умение. Което ти казах. Може да е умението, където просто патрон се ударва в стената и убива с някой. Да бе, толкова има такова умение. Има на някой снайпер от тия. Човек, как? О! Не, още един кил трябва. Аз ти казах! Как му изписа матч ендед? Аз ти казах, че трябва още няколко. На първо място. Семията. Аз съм бил на първо място 50 пъти. 18 кил. Майко има някакъв дето с 17. Накосвам да мами. То... Важното е, че се дигнах на корпорал 3. Нищо друго не е важно. Че съм... Едима бути не може да се качи на смотан в нея да свира позиция така. Добре, тук е бро. Ти за какво играеш? Приса на арена. Ти справиш да играеш. Мгм. Аз имам ти пъти. Аз не. И аз снимам, и аз снимам. Ние имаме знаме, брат. Аз снимам, и аз. Ето ни знамето, брат. И това е тяхното знаме. Аз мисля това да бъде всичко от моя клип. Да. Хора, аз няма да знам, но аз... Нито това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля, коментирайте, харесайте продължа- и се абонирайте за мен. И чао.